Здравейте и добре дошли, дали всички ме чуват? Сега ще разберем. Ще започна с една глупава шега, за да ви привлека вниманието. Знаете ли какво казала пчелата за книгата? Не, какво казала пчела самия. Тъй като всички вие все още не сте чели книгата, за която сме се събрали тук, бих искала да кажа няколко думи. На първо място аз се казвам Анна Лазарова и съм част от издателството Скрибенс. Изключително съм благодарна на всички вас, че сте тук, но най-вече съм благодарна на Христо Мухтанов, който е главната ни звезда тази вечер, за това, че всъщност за трети път се доверява на една, смея да кажа, малка издателска група, чиято първа и основна цел е да подкрепя дебютантите. Това обаче не е дебютант. Това е първият ни автор с трета книга в издателството, за което съм изключително благодарна на Христо. Полюсът на живота всъщност е изненадваща за мен книга, тъй като предишните две книги на Христо, а именно Опити за еволюция и Триада, са поетични книги. И аз, честно казвам, сама очаквах от него още една поетична книга. Обаче какво последва? Поетична проза. Сега след малко той самия ще каже няколко думи за това какво всъщност е поетична проза. Но за мен винаги едни от любимите ми писатели всъщност са били именно тези, които са тръгнали с поезия или които ми пишат поезия, защото има един особен лиризъм в думите им, в начина по който подреждат ежедневието, в начина по който и успяват да изразят света такъв какъвто е, без да е прекалено болезнен, дори в най-болезнените му страни. Преди да отстъпя мястото си на Христо, ще ви прочита само думите, които аз сама написах за четвърта корица. И те звучат така. Приятно изненадана съм от полюсът на живота. Очаквах от Христо Мухтанов трета книга с поезия, а чета своеобразна капсула на времето, която години била скрита и сега сама се разтваря. Отвътре изкачат фрагменти от нещо преживяно вече, но вечно в същината си. Разбъркани парчета, които авторът не се бои да извика. Сам съм, препъвам се. Не спирам да мисля, че това ще доведе до нещастие. Но и се надява, забелязва, разстремява се. Долавям изменчивата същност на чувството, на осезанието, на възприятието на човек за обитаващия го свят. Свят, който самия той захранва със собствения си притаен дъх. Именно така виждам книгата на Христо в тези кратки думи, които съм се опитала да изразя, надявам се, успешно. Искам също така да кажа, че книгата е под редакцията на Валентин Дишев и с невероятния дизайн на Антонина Георгиева, на които също благодаря. Щастливи сме, че имаме възможност да представим именно тази книга и сега давам думата на самия Христо Мухтанов. Ами много ви благодаря, че сте всички тук тази вечер. Преди да пристъпя вече към самата книга, аз ще ви разкажа една история. Може би някои от вас я знаят. Всъщност всичко тръгна от това, че вчера моя състудентка така сподели и всъщност сещаше се как като бяхме студенти си говорихме за книгоиздаване, за въобще идеята, че ти пишеш, че искаш да имаш книга и така нататък. И аз си казах, ами да, всъщност помня и преди 10 години точно, т.е. преди малко повече от 10, аз не вярвах, че въобще това е възможно дори, а преди точно 10, в една така есенна вечер, аз бях участвал за първи път в конкурса Веселин Ханчев и след един ужасно труден ден, в който бях на стаж, бях на лекции, прибрах се, заспах и се събудих в 11:30 и видях в почтата си едно съобщение, което гласеше: драги господин Мухтанов, вие сте от отличените на конкурса. Което до този момент аз изобщо не можех да си представя, че е възможно и директно скочих, набрах майка ми в 11:30, тя ми се обади така абсолютно сънена и сърдита и аз почнах да я викам по коридора на общежитието: избраха ме! И така всъщност там може би тръгна всичко, така че много съм благодарен на този конкурс. Мисля, че е дал шанс на адски много хора и всъщност на следващата година пък се запознах с Ани Лазарова, която току-що ме представи, и с Антонина, която е
дизайнера на корицата, оформител на книгата, последствие и с Валю, разбира се, така че всичко тръгна от тогава. Ами да, Полюсът е третата ми книга. Това не са стихотворения, както стана ясно, това е своеобразна поетична проза. Не съм специалист в този жанр, не съм специалист литературовед. Моят приятел Александър Христов може хипотетично, ако някой път го хванете, да ви разкаже много повече за жанра, за неговите особености, за това всъщност откъде тръгва и как е представен в българската литература. Аз ще си позволя да прочета първия текст от книгата и след това ще извикам на сцената един особено специален човек, който винаги ми е помагал. Ще прочета именно този първи текст, защото до голяма степен смятам, че от него тръгна всичко. И исках да го напиша като стихотворение и той просто не ми позволи. В крайна сметка се получи следното, след, разбира се, и редакция. Сънувах сняг през септември. На алеите беше бяло, побелели бяха стрехите, а залезът се отласкаше от снега, ослепяваше ме през прозореца и пробиваше топлите ми спомени. Август въздъхна, вятърът бушува, студът пропълзява под завивката като досадна любовница. Сънувах сняг и белоцветните вишни сънувах, и пеперудите от бяло платно с очи по крилете, и варвари, зъзнещи до огньовете си, които разсъпваха и отцветяваха със сиянието си наоколо. Дните изтъняват. Светлината си тръгва все по-рано. Проточва се този месец от 30 окръглени денонощия, таящи фази на растеж и на стапяне. Солено е началото му, смразяващ е края. Сънувах сняг и ледовете сънувах, които препускат през океана. Антарктическото лято тепърва предстои. Благодаря. Сега, ако може, Ана Цанкова да заповяда. Тя идва с бирата. За тези, които не я познават, Ани е автор на 2 книги, многократен носител на наградата Добромир Тонев. Това е наша шега. И всъщност мой партньор в много начинания и литературни събития. Така че, Ани, да ти дам думата за кратко. Да. Здравейте на всички, радвам се наистина, че сме заедно. Тази книга е много особена, наистина, както каза Ани. Помня най-първия път, когато Христо ми я изпрати да я прочета. Беше в ковидно време, беше много гадно. Ние тогава излизахме и ходихме стремително, помниш ли, за да ни арестуват. Разхождахме се, не сядахме никъде, беше много тягостно. Аз живеех на квартира в един квартал, ужасно беше. И Христо каза, аз имам тук една книга, дето я пиша, по-различна е. И аз така като Ани не очаквах. Но аз знам как пише той, познавам поезията му, бих я разпознала. И той ми я изпрати. Ние се прибрахме, бяхме някъде, ходейки стремително, прибрахме се. Той ми я изпрати и аз започнах да чета. И така потънах в тази книга, че му се обадих, може би беше към 12 вечерта, да изразя своята възхита от нея, защото тази книга наистина е нещо много различно от това, което до сега е писал Христо. Тя е много, много лична, много интимна и знам, че звучи като клише, но наистина е едно своеобразно пътуване към себе си. Нещо, което не можеш и те е страх да изразяваш и някакси по-малко, с малки стъпки успяваш. Мислех си, отдеве докато чаках да започнем, че всеки има един период в живота, когато се чувства някакси изчупен. И все си мисля, този герой на Христо, който там споделя разни неща, че може би наистина се чувства леко щупен, но
но живота го принуждава да продължи да живее, както всички нас. И той така става, облича се, тръгва по улици, отпечатъци остават върху него от други хора, от лица, от сгради, от времето, от всичко. И в един момент той завършва своето пътуване и стига до себе си. И така. Не, напротив, аз всъщност исках да кажа, че да, книгата е така с текстове, т.е. влизат в нея текстове, които са още от 2018 година писани. Включително има и нови, разбира се, но заради това ни споменава ковидното време, защото тогава вече имаше някаква първична форма на книгата, която аз си изпратих. Съответно тя претърпя промени, не само като редакция, но и като подредба. И всъщност да, разбира се. В същината си смятам, че тя продължава да бъде същата, просто достигна до своята, мисля, възможно най-добра форма. Интересното е, че аз не знам дали бих могъл да напиша нещо подобно към днешна дата. Мисля, че тя може би ще остане като една наистина своеобразна за мен книга. Но се радвам, че Христо имаше коража да издаде тази книга, защото наистина е нещо различно от това, което е писал до сега. И всъщност той излиза от рамката, от своята си рамка с тази книга, която представяме тази вечер. Надявам се да ви хареса на вас, защото наистина е хубава. Нищо няма да го кажа. Добре, после ще си говорим в антракта. Да, хайде да прочетем. Добре, значи аз тук може би все пак да спомена преди да започнем да четем, защото така ми казаха, непременно трябва да го споменеш това на премиерата, тъй като може би ще има хора, които ще се чудят. Значи, до всеки един от текстовете има едни часове, които всъщност това са часовете, в които залязва слънцето. И ако проследите от самото начало на книгата до самия край, може да видите как слънцето залязва все по-рано, съответно през пролетта залязва все по-късно, което така е моят начин да покажа, че изминава близо година от началото на книгата до нейния край. Сега този текст, който ние ще прочетем, той е най-дългия всъщност в книгата и е условно разделен наистина на 4 части. И той поставя една своеобразна среда, защото след този текст мисля, че малко се променя настроението. Вече щупения герой не е толкова щупен. Така че заповядай, Ани, да го зачетеш. Очите му са копчета. Кафяво и от плат ми го подариха преди години, като знак на успокоение срещу това, в което се бях заплел, срещу преследващото ме нещастие, като символ на надеждата. Заглеждам се в него и изведнъж осъзнавам колко време е изминало, без да съм забелязал. Осъзнато и неживо едновременно, постоянно ме следи с очите си. Навярно разсъждава върху лошите ми постъпки и добрите решения. Когато ми го подариха, то определено успя да ми даде парченце утешение. Сякаш винаги ми се усмихва. Забавно е. Малък палячо и същевременно пазач, който не допуска страдания. И докато сегашният ми аз се вглежда в това плътнено човече, миналият, вече получил го като подарък, започва да чертая граница в живота си. Поставил човечето върху скрина, взел до зимни ризи, бельо, чорапи и всякакви други неща, които да бъдат от полза, просълзил се. Къде от тъга, къде от щастие, под зоркия поглед на двете копчета, той щеше да замине. Докато съм в София и наблюдавам плътненото човече, чудейки се дали то се усмихва или просто така ми се струва заради шева, онзи мой аз лети и каца в далечен северен град. А после дори го обикаля. Моят път тези дни се върти около метро, работа, трамвай и дом. Когато си някъде другаде, всяко лутане изглежда като приключение, преплетено с удоволствието да научиш маршрутите,
да опознаеш местата. Първи впечатление от града – страшно чист. Втори – определено студен. Трети – достатъчно поносимо чужд, за да бъде интересен. Да се вмъкне в духа на града, вместо просто да посети известните му забележителности. Миналият аз успя да го постигне. Разгледа барове, заведения, паркове, поляни, тесни улички, загуби се, което продължава да е наша обща черта, и се запозна с немалко хора. Завиждам му. Докато аз вървя по стандартния софийски маршрут, той кръстосваше неподозирани улици. И двамата студуваме. Аз в все по-есен на София, а предишният аз в черното си пълто, докато го брули вятърът и онзи ужасен, ситен дъжд, който вали с дни, опитва да търси, да вдъхва и да се забавлява, докато аз отдъхвам сред поредния напрегнат ден. Ето, тъкмо докато разказвам това, слиза от един от онези толкова стари тролейбуси, които сме виждали като дете. Спуска се през няколко улички и се озовава в широка пешеходна зона, където го гледат добре сложени сгради за величествена до столетна осанка. Не се уморява, почти не спира, върви или върви. В един момент гладът надделява. Спира се на едно малко площадче, архитектурата, на което му е напомнила за Търново. След като е разгледал статуята и кълдаремите, сяда и за свое очудване поръчва греяно вино. Докато чака вечерята си, в главата му започват да се явяват лицата от София. Въпреки че изглежда ужасно далече, завръщането виси в картата на седмиците, която си представя. Той, подобно на дете, създава нови спомени и възприема всяка секунда като значима, а дните му се точат бавно и немислимо дълго в сравнение с софийското ежедневие. Но не може да застине в този град. Оставането е невъобразимо, а и всяко бягство успява да се изчерпи. Освен това, още преди да тръгне, плетеното човече му беше казало, че ще го чака. Докато се вглеждам в очите копчета, виждам как миналият аз отпива от греяното вино, усеща канелата. Мисли за местна поезия, за онези, които я създават, живеейки и дишайки през улиците и сградите, за студа навън и северното обаяние, предвкусва нещата, които все още предстои да направи. Премисля това, който ще върне обратно, после вкуса, който ще изпита от града. Размишлява над самия себе си, осенява го вдъхновение, изпитва желание да се разкаже отново. Всъщност аз вчера споделих в това интервю по БНТ, че този текст е главно вдъхновен от моето пътуване до Вилнюс. Не исках да го споменавам конкретно в текста, защото смятам, че всеки може би има един северен или какъвто и да било град, който му е донесъл нещо особено и специално. В който иска да се завърне в крайна сметка, нали така? Градовете, в които искаме да бъдем. Това иска да ви кажа. Не трябваше да вземем два микрофона. Така сме си интимни, да. Ние сме свикнали на всякакви условия да работим с фотографи и така. Ами, това е общо взето. Да, всъщност... Не, искаше ми се да спомена, че в северните градове, поне за мен наистина има едно прекрасно обаяние и абсолютно всички северни градове, в които съм бил, по някакъв начин са магически и носят в себе си онова безкрайно очарование, което пък и южните постигат по друг начин. Всъщност да, мисля, че така стана пределно ясно, че тези текстове до голяма степен се връщат към едно вътрешно разсъждение, едно така желание за
друга форма на изразяване, която и за мен беше сравнително нетипична, но пък наистина се радвам, че в крайна сметка тази книга успя да види бял свят, успя да добие тази форма. Съответно цялата концепция, която се въплати в нея. И така бих искал да прочета още един текст, след което ми се ще да поканя и художника на книгата, Антонина. Добре, този е малко сантиментален, така че може би ще го пропусна, макар че се надявам човека, за когото е писан, съответно майка ми, да го прочете с радост. Наблюдавам изтичането на времето. И докато го наблюдавам, неусетно продължава още и още напълно безкомпромисно. Впереният ми поглед не го възпира никак. Песачинките, разбира се песачинките, на безбройните часовници вече изпълват шосето, преливат през прозореца ми надолу към него. Разглеждам диапозитивите на спомените. Онези от детството и юношеството са многобройни, пъстри, пълни с неочаквани събития и изводи, но след това продължават в краткотрайни холограми, движещи се с месеци по малките квадратчета. Един месец екзистенциална криза, един месец прекомерна работа, един месец изсъхнало сърце, очарованието на зрелостта. Какво направих днес, което да запази спомена ми жив достатъчно? Какво направих вчера, преди седмица или пък преди половин година? Песачинките постепенно са препълнили дома ми, диапозитивите се губят някъде из пясъците, последните фотографски парченца съвсем са изчезнали от полезрението. Ще се пързулна заедно с съдържанието на пръсналите се часовници, надолу през прозореца, с надежда, че някъде сред пустинята на миговете си ще открия ненадеян оазис. Аз последно искам да кажа, наистина да прочетете тази книга, за да видите един различен Христо. И мисля, че всеки един може да открие нещо, което му кореспондира и което душата му познава в тази книга. Е така. Благодаря ти, Ани. Нина, ако искаш, заповядай. Аз ще се преместя на това столче. Извинявам се, че пак се вмъквам. Всъщност с Нина си бяхме говорили много отдавна, че тя ще бъде оформител на третата ми книга. И от много време преди това така я помолих, я говорих. И обаче накрая стана така, че трябваше всичко да стане много бързо. И всъщност сега за самия процес тя може да разкаже, обаче наистина вече в последните седмици, просто трябваше книгата да излезе преди октомври. И така, и когато Нина ми каза, това е корицата, надявам се да ти харесва, аз просто не може да повярвам и бях страшно възхитен. Така че Нина, може да разкажеш повече всъщност за целият процес. Здравейте! Много се радвам, че съм тук и че тази книга вече реално си можем да държим в ръцете си. Христо каза, че се запознахме преди 9 години на конкурса Веселин Ханчев, но не разказа как точно и какво после ми каза. След самия конкурс обикновено има коктейл, на който хората, участниците се запознават. И беше на едно място, което беше с съвсем малки масички, по 3-4 човека. Ние с Ани Лазарова бяхме седнали заедно, бяхме се спознали малко преди това. И Христо в един момент се появи и каза, здравейте, може ли да седна при вас? И това според мен е едно от най-добрите ти решения. Защото това доведе до това ние да сме приятели толкова много време и в крайна сметка може би нямаше да участвам в направата на тази книга, ако не беше направил това. Но си спомням, че след това ми беше казал, като го питах, добре, защо точно при нас дойде, нали? Имаше много маси, там много хора.
И той каза ми, вие ми се видяхте най-нормални. Да, не знам дали го помниш това. Не. Сега вече след толкова време ще кажеш дали очакването ти е оправдано. Но да, наистина много се радвам, че се случи така, защото аз отдавна искам да направя негова книга. И съм щастлива, че е точно тази книга, защото тя наистина е различна от останалите и много ми харесва колко концептуална е всъщност. Това направи много лесна работата нея за мен. Точно тази цялост и тази завършеност на книгата и това, че е наситена с толкова много образи, всъщност много ми помогна. И много се радвам, че ти така с отворени обятия веднага прие оформлението. Първоначално не трябваше да има илюстрации вътре. В момента има две, които са като разделни страници на частите. Като я прочетох, просто се появиха някакви образи в главата ми и казах, добре, въпреки това, че не сме оговорили, аз ще направя нещо за вътре. Те са доста изчистени. Има включени фрази, които са всъщност от стихотворения вътре, които според мен много добре синтезират настроението на конкретната част. А относно корицата, този ден един приятел ме пита, добре, какво е това нещо? Каква е тая планина мускула? Който гледа сторицата на Христа. Да, то беше малко скрито това стори, но... Така е. Извинявам се, значи. Това всъщност е вулкан, който отново е взет от образ, който е от текст от книгата, а пък отзад на четвърта корица той се вижда много ясно, но това всъщност е град в подножието на вулкана. И какво да го кажем, може да прочита текста, който е всъщност едната от илюстрациите е вдъхновена от него. Това е от третата част. Третия текст. Препълвам се. Безкрайният сбор от крайници действа синхрон и аз се оказвам заплетен. Опитвам да се откъсна, да се освободя от невидимото, но само затягам възъм. Движенията им са гладки, без прекъсване. Движат улицата под себе си. Попаднал съм в плетеница, която се към мен постоянно. И не мога да продължа към изхода, колкото и силно да го желая. Той бяга от мен и се изкача другаде. Спирам. Нямам какво да направя, освен да взема погледа си и да го хвърля нагоре. Той се извисява към светлината, застига за миг, а после се обръща надолу и наблюдава този вече отминал за мен мърдащ лабиринт. Винаги е по-лесно да се мисли за предишно. Изведнъж намирам пътеката, която е трябвало да хвана, вече съвсем ясна и неоспорима. Не, няма как да се върна обратно. Мога единствено да си простя. Браво, благодаря, че избра мен. Благодаря на издателство Скривен за пореден път, че се довериха да работят по тяхна книга. И ви пожелавам приятна вечер, както Христо беше написал в посвещението на една от предишните си книги. Приятно четене и още нещо. Благодаря. Много ти благодаря, Нина. Всъщност, да, много е хубаво, когато така с хора, с които се познаваме от адски много време, започнем така да си припомняме. Тук мога да издам една тайна, че има един текст в книгата, в който Ани, Нина, Жоро и аз сме на една маса. Ще ви оставя сами да разберете кой е този текст. Няма да ви лесно. Но и вие присъствате индиректно или малко по-директно. Сега, естествено, тази книга нямаше как да бъде осъществена и въобще нямаше да бъде същата без нейния редактор Валю Дишев, когото ще поканя само след една минута. Искам нещо да спомена всъщност за процеса по самата редакция. Редакцията на такъв тип текстове за мен беше много по-различен процес, отколкото редакцията на стихотворения, защото нали, когато гледаме едно стихотворение, мислим сега тази конкретна дума, този ред, някакси нещо, докато тук буквално трябваше да разплитаме
така структури на изречения и граматически така забулености. Въобще трябваше едно доста стабилно изчистване и разплитане, защото аз явно имам такава склонност малко да се заплитам, освен да се загубвам. И да издухваме песачинки, които все пак останаха. Виж сега, някои от нещата така настоях, въпреки всичко и не се съгласих с теб, но беше много по-различен процес. Мисля, че все пак на 90% каквото си предложил съм се съгласил с теб. Дори имахме един така спор, така, не така. Така, не така. И накрая стана някакъв среден вариант, ако не се лъжа, но... Добре, да. Всъщност много съм ти благодарен, защото имаше нужда от подобно изчистване и мисля, че сега те станаха много по-четивни. Мисля, че това е правилното определение. По-четивни. Валю, заповядай. Нямам никаква идея какво ще кажа. Това е проблема да говориш последен. Неща, които си мислил да кажеш, по някакъв начин са били изречени. Но ще започна така. Първо ще благодаря на Христо, естествено, за доверието. Аз отдавна си го отглеждам, както стана ясно, и съм ужасно щастлив, че той вече за трети път ми се доверява. Второ, искам, като оформител на първите две книги на Христо, искам безкрайно да благодаря на Нина за оформлението на тази. Защото си мисля, че нейното оформление, нейната работа по книгата допринася изключително много за това книгата да стане по-споделима. Да може читателят по-гладко да пътува през нея. Едно пътуване, което е предизвикателство. Защото тази книга наистина е своеобразна, както беше казано много пъти. Третата книга с стихове на Христо ще разтърси света, или по-точно нашия малък свят, защото той има изключителни текстове. Само, че той искаше да издаде тази книга като трета. И мисля, че направил това най-важно нещо, което трябва да прави един автор. Да, може би третата му стихосбирка ще разтърси света, но той имаше нужда от тази книга. И той издаде точно тази книга. Да издадеш книга, от която нямаш нужда, е най-глупавото нещо, което може някой да направи. Христо не е глупо. Христо издаде точно тази книга и когато казвам обаче, че Нина много помага за това тази книга да стане по-споделима, имам предвид това, че тази книга не е за нечуващите. Тя е тиха книга. Тиха книга, която отгоре на всичко, заради избора на формата, е два пъти по-смела. Имам предвид това, че както при поетическата миниатюра, за разлика от стихотворението, тези текстове на Христо не тръгват с претенцията да създават свой контекст. Много пъти съм казал, че поетическата миниатюра е изключително уязвима, точно от тази гледна точка, че в нея се предлага нещо изключително кратко, изключително синтетично, но понеже тя не има времето да разгърне себе си, както в едно нормално стихотворение, тя не поражда контекста на своето собствено възприятие. Тоест ти по някакъв начин трябва вече да си готов да чуеш онова, което тя може да ти каже. В този смисъл книгата на Христо е смела, защото текстовете в нея нямат претенцията на стихотворението да полагат контекст. Нямат напрежението на стихотворението да създаде свят, в който то да бъде възприето. Те са тихи текстове, спокойни текстове, неспокойни текстове чрез вътрешното си съдържание,
но улегнали, утаили се в своята форма. За какво е тази книга? Някои от вас знаят, че от около 2 години не говоря толкова по същество за книгите, а разказвам истории. Затова ще ви разкажа и сега една история. Първата част на тази история съм я разказвал. Тя е за едно пътуване преди много, много години с брат ми, едно пътешествие из Пирин. Разказвал съм историята за невероятната буря, която ни хвана на хижа без Бог, но не това е центъра на моя разказ тук. На следващата сутрин тръгнахме към хижа Дамяница от хижа без Бог. Пътя води през така наречената Ченгалска порта. Това е един доста стръмен склон, покрит целия с каманаци. Те не са така валчести, както морените на Витоша, просто защото Пирин е по-млада планина от Витоша. Както знаем, младите камъни са остри. И там камъните са остри, грамадни, трябва да скачаш от камък на камък. И докато пълзяхме нагоре през Дженгалския проход към Дженгалската порта, изведнъж започна да ни гони мъгла. Много плътна мъгла. Надигаше се, приближаваше се, сякаш наистина ни гонеше. Брат ми каза: бягай. Бягай да бягаме нагоре. Аз естествено го погледнах с усмивка и заявих: нали съм тренирал туристическо ориентиране? Имам карта, имам компас азимутен, на всички табелки на пътеката пише колко крачки има до следващата маркировка, какъв е азимута до следващата маркировка, така че няма никакъв проблем в мъглата. Брат ми ме плесна зад врата и ми каза: бягай. И наистина хукнахме нагоре по прохода. В момента, в който стигнахме на самия връх, на самия превал на Ченгалската порта и се обърнахме назад, видяхме, че мъглата е спряла на 30 на метра зад и под нас. От едната страна беше едно бяло, непроницаемо море, за което обаче имахме спомен какво е под него и какво е в него. От другата страна беше слънчево и невероятна гледка. Там някъде напред и нависоко се виждаше и вихрен. Ето и за това е тази книга. За онова знам, мога, разбирам и за срещата му с онова или онзи, който те препраща към инстинктите. Понякога окултурени инстинкти, понякога школовани инстинкти, но в крайна сметка те препраща към тях. За срещата на това аз знам, мога и инстинктивното, онова, което те кара да загубиш сякаш школованото си, ученото си, дългоживялото си аз и да се изправиш пред неизвестността, и за това е тази книга. Когато бяхме горе, се обърнах назад и се запитах, а какво щеше да стане, ако не бяхме тръгнали, за да надбягаме и избягаме от мъглата. И отговорът беше: не знам. Всъщност и за смелостта да кажеш не знам е тази книга. А тази смелост, струва ми се, е една от най-важните. Това е онази смелост, която наистина ти позволява в крайна сметка, дори да звучи парадоксално, да се срещнеш с себе си. Да се срещнеш с страховете си, да се срещнеш с всичко онова, което до този момент е плашило със своята неизвестност, да се срещнеш и да не намериш лесния отговор. Да не намериш онзи отговор, който цялата ти история до тук по някакъв начин автоматично ти нашепва.
В този смисъл тази книга не е за смелите. Не е за онези от смелите, които винаги знаят какво, защо и как. Тя е за смелостта да стоиш пред въпросите и да се отказваш от лесните отговори. Така че приветствайте тази книга. Ако сте от несмелите, ако сте от чуващите, защото тя има какво да прошепне. И онова, което казва, са наистина важни неща. И разбира се, в цялата тази книга има един важен Христо. Христо е висок на ръст. Духовен. Думите за работата по книгата, която така свършихме заедно и наистина, всъщност Валю, освен всичко друго, освен конкретните редакционни бележки, ние доста си говорихме за въобще идеята на тази книга и мисля, че в крайна сметка успях да постигна максимално от тази идея. Тъй като вече може би вървим към някакъв финал на официалната част, ако някой иска да сподели нещо, да каже, да ми зададе, разбира се, въпрос, нека да заповяда. Разбира се, може и в неформална атмосфера в последствие, защото знам, че понякога въпросите пред всички са неловки. Наистина на представянето в Търново, което беше преди около 20 на дни, след това с доста от хората поговорихме извън вече официалната част. Добре, Иначе казано, ако някой има нещо против третия брак на Христо с литературата, да каже сега или да замълчи навек. Добре, благодаря, че го перифразирах по този начин. Аз в такъв случай ще прочета два текста, които са в финала на книгата и съответно ще поставя края на официалната част на премиерата. Да, четат се малко по-дълго и по-трудно, отколкото стихотворение определено. В момента е доста есенно и студено, но да си представим, че слънцето залязва в 8:58 и е началото на юни. Поемам първия дъх на лятото. Очакването ме е излъгало. Едно бавно безвремие вече се е настанило около мен. Разпиляло се е по въздуха и е достигнало до огрените от светлината паркове и пейки, където младостта никога няма да си отиде. Но въздухът е изпълнен с влага. Случайно разливам чашата си от тежестта на водата навън рязко завалява. Спомените и старите навици вече са изградили бъдещето за идващите месеци. Но климатът, този вечен окрутител на планове, ги е поставил под въпрос. Хамакът, изпънат между дърветата, се е оказал прогизнал. Малките поточета изведнъж са се препълнили. Шосетата са се превърнали във водни канали. Качвам се на електрическата си лодка и потеглям. Спирам, без да зная къде съм. Ориентирането в изменената среда е трудно, но мястото е без значение. Излягам се върху палубата с поглед, блуждаещ между играта на слънцето и облаците и детайлите на новия пейзаж. И започвам да попивам думите на стара книга, които бликат от телефона ми. Поемам втория дъх на лятото.
той се хвърли нагоре. Някъде вярват, че имало други времена, а той смяташе, че всеки ден ги съдържа. Сгъстява ги в определени секунди, през които можеш да преминеш, ако отвориш широко прозорците. При скока му посоките бяха надминали обясненията си. Водата го връхлиташе, прозрачна и светла. Тялото му все повече котнееше за началото си. Дълбоко в себе си, с плетеницата на гените и първичните мисли, той знаеше къде отива. Просто трябваше да се остави на вопъла на всички осезания. Водеха го към сляпото око на ветровете, вътре в океана, при вулканите, където скалите се размиват, слънцето се разтваря, а от дълбините излизат вълнуващи създания. Там, където времената се чупят. Там, където посоките губят опорите си. Полюсът на живота. Ами благодаря ви. Много се радвам, че всички сте тук. И това е края на официалната част. Както обича да казва Ана Цанкова, барът е там, книгите са там, ние сме тук. Забавлявайте се.